Идем. Чужого едет. Отново смяна. Велимир и Лука влизат на мястото на Вардата и Митков. Хайде, момчета, хайде, и ние сме с вас. Знаем, че можете, само трябва да го покажете и материализирате. Удар, нека да проследим как ще бъде изпълнен. Аут и удар от вратата. Започва постепенно нападение за Реал. Чудесен пас на Бошката, извежда Лазаров, простете Джамбазов, но Джамбазов за съжаление не успя да оцели вратата. Нищо, следващия път или поне се надяваме. Нарушение. Мисля, че трябваше да идват точно така, с закъснение. Нарушението срещу Лазаров, ако не се лъжа, да, капитана на Пловдивския Реал. Изправя се на крака, ще продължи играта, разбира се. Тимов отново ще центрира топката към наказателното поле с надеждата, че някой от съотборниците ще успее да я прекара зад гол линията. Силен удар, оставя и на своя ред е пускана напред. Бошката владее, подава към Джамбазов. Джамбазов не успява да стигне тази топка. Твърде дълга беше за него. Лука не успя да достигне тази топка, не успя да запази в пределите на игрището. Тъч за отбора на Велт. Като цяло, сега второто по време, едно положение за отбора на Велт и нищо
нещо повече. Владеят момчетата на Реал топката, но така и не успяват да стигнат до заветния гол. Джамбазов е минал от тясната страна на нападението, явно са сменили местата си с кой не мога да видя, може просто да защитят там зоната. Опитва се да отнемат топката. Удар много над вратата. Нападение Реал се получават и пасовете. Уловена топка от вратаря Виктор Козов към Джамбазов, който казахме вече се премести от тясно на нападението. Къч за Реал. Изпълнение, Бошката овладява, отдава към Лазаров. Двама са там. Пуснал очертанията на терена от страничната линия и бъде изпълнен тъч. И в този момент е даден последния съдийски сигнал и с резултат 2-1 отбора на Велт заема победата в този матч и заема 11-то място, докато отборът на Реал ще се задоволи с последното. Тези работи не са хубави тези работи. Слушам, че има обвинения между футболистите на отбора. Естествено, когато губим, всеки може да обвинява другия. Когато печелим, всички са доволни, но от загубите могат да се научат много неща, могат да се вземат поуки, да се направят изводи и след това да се продължи в друга посока към победа. С вас и в днешния двубой зад камерата и с успешен или неуспешен коментар беше Кирил Димов.